Здравейте, приятели, аз съм Миро, вие с канал Готвене с начинаещи и в днешното видео ще ви покажа как да се приготвите от дома едно от любимите ми летни предястия, а именно пълнени чушки с яйце и сирене или по-известни като чушка бюрек. Предполагам, че в България почти няма човек, който да не ги е опитвал и да не ги харесва, и това е лесно обяснимо, защото се приготвят бързо, с малко продукти и стават адски вкусни. Естествено, към тях може да си направите и някакъв сос по желание или да ги хапнете както ги предпочитам аз, просто с нарязан добре озрял домат. Преди да преминем към рецептата обаче, искам да ви запозная с новият партньор на канала, фирма Arte. Те предлагат богата гама от храни, които включват варива, зеленчукови и бобови консерви, лютеници, паста и макаронени изделия, олио, оцет и много други. Фирмата е с над 25 години опит в бранша, като поддържа конкурентни цени, без да се прави никакъв компромис с суровините. Имах възможност да опитам почти пълният асортимент от продукти и останах очарован от качеството, затова се радвам, че фирма Arte ще бъде дългосрочен партньор на канала и ще подпомага реализирането на още много интересни рецепти, част от които между другото ще могат да бъдат намерени в техният сайт artebg.com в галерията с рецепти. Можете сами да се уверите в качеството на техните продукти, като просто ги потърсите в търговската мрежа. За днешното видео на мен ще ми трябва и ще използвам белена печена капия, като е много важно да отбележим тук, че без оцет. Задължително гледайте, ако си купувате капия в буркани, когато искате да ги използвате за чушка бюрек, да не са мариновани в оцет, защото това разваля всъщност вкуса после на крайният ви продукт, така че обърнете внимание. За рецептата, освен чушките и брашното, естествено ще ми трябва сирене, яйца, аз ще добавя в плънката малко пресен магнанос и щипка лют пипер, просто защото харесвам пикантно, естествено не е задължително да го слагате. Ако желаете, може да си добавите малко чесън или пък сухи подправки в сместа, също става много добре. И две думи искам да кажа за сиренето, аз ще използвам овче сирене поради две причини. Първата е, че е доста по-твърдо от стандартните краве сирена. И втората е, че като вкус комбинацията ми допада просто повече, но не е задължително да използвате овче. Ако имате възможност, разбира се, пробвайте и ще видите разликата с кравето сирене. Надробявам го с вилицата директно, няма нужда да го стържите и да цапате още един инструмент. Сега нещо друго важно, преди да овкусяваме плънката, опитайте сиренето, за да видите колко е солено, защото ако е безсолно, ще трябва да добавите малко повече сол, ако е много солено, може изобщо да не се налага да добавяте тук. Първоначално добавям само 3 яйца, но тъй като моите са сравнително манички, може да се наложи да добавя още едно. Виждаме се доста гъста сместа, така че слагам още едно яйчице. Добавям и щипката лют пипер. Една щипка сол, тъй като моето сирене е горе-долу балансирано като соленост, не е в крайностите. Нарязвам и малко магданоз, който ще придаде така лека свежест на нашите чушки. Ето вижте гъстотата на плънката. След като добавите яйцата, ако ви се стори, че с вашето сирене е прекалено течна, може да добавите още малко сирене. Или пък ако ви се стори прекалено гъста, добавете, само че разбиете едно яйце и добавете по-малко, по-малко, докато си я нагодите на хубава гъстота. Не трябва да е прекалено течна, защото ще бъде много трудно пълненето и панирането, нито пък да е прекалено твърда, защото тогава пък ще са малко по-сухи чушките. След като сместа ми е готова, отцеждам чушките и започваме пълненето. След като чушките са добре отцедени и подсушени дори с хартия за печене, може да преминем към напълването и панирането. Изсипвам 60-70 грама брашно, тук вече имам 2 яйца и галетата. При яйцата слагам щипка сол, бърквам много добре. Чушките се пълнят най-лесно, ако не са скъсани, директно като ги отворите и с помощта на лъжица слагате плънката. Ако са ви разкъсани, поради една или друга причина или просто сте решили да ги срежете, за да им извадите по-лесно семките, може на плота да ги сложите, да си напълните вътре плънка и да ги слепите.
като не прекалявайте с плънката, тъй като има голяма опасност при панирането в брашното, яйцето и така нататък да изтича и да стане пълномазало. Колкото са по-едри чушките, толкова е по-трудно цялата процедура, така че може да подбирате средни към дребни чушчици. Отупвайте ги хубаво от излишното брашно или да ги поставите в яйцето. Най-лесно тази процедура се извършва от двама души. Единият стои с сухи ръце, а другият бърка в яйцето. По този начин не се получава наслояване на брашно и яйце по ръцете ви и работата върви доста по-леко, но дори и сам човек може да се справи с малко повече усилия. Отупвам хубаво и в галетата. Дреждам в една чиния на изчакване. Пет минути и около 10 миенета на ръце по-късно. Всички чушки са панирани, тук ми остана съвсем малко плънка. Ако и на вас също ви остане, естествено не я изхвърляйте, просто си чукнете още едно или две яйца вътре и си я изпържете, стават си чудни бъркани яйца с сирене. Сега скачаме на котлона, където ще изпържим чушките и между другото един малък съвет, ако не ви се занимава с цялото това паниране, майка ми ги пържи директно само след брашно, т.е. пропуска яйцето и галетата и чушките си стават пак чудни. Подходящ съд, както видите, аз съм избрал тиган, който е малко по-висок и това е умишлено, за да мога първо да сложа малко повече мазнина и второ, когато пържа, да не пръска навсякъде по печката, защото в тия по-плитките тиганчета това си получава гаранция. Също така, гледайте да е максимално широк, така ще може да пържите повече чушки наведнъж. Включвам и оставям мазнината хубаво да се нагрее, защото ако ги сложите в студена мазнина или недостатъчно нагрята по-точно, ще поемат страшно много олио и стават мазни и тежки, вместо вкусни и хрупкави. Отделно си приготвям и една чиния с кухненска хартия, на която ще отцеждам чушките от мазнината. Лесно може да проверите дали мазнината е достатъчно гореща, като просто пуснете малко парченце галета или част от плънката, която е овалена в галета. Ако започнат веднага да излизат мехурчета и да се пържи, значи най-вероятно сте близо до необходимата температура. Не трябва да е прекалено гореща мазнината, защото пък тогава може да започнат да ви прегарят чушките и да имат после неприятен вкус. В момента мисля, че е идеална. Внимавайте при поставянето, слагайте ги далеч от вас, за да не ви опръскат. Не ги скупчвайте прекалено много, по 3-4 е напълно достатъчно, за да не спада веднага температурата на мазнината. Достатъчни са им по около 2-3 минутки от всяка страна. Цена на по-големите и дебели чушки ще им трябва малко повече време. Точно затова ви казах, че може би ето това е идеалният размер за панирани чушки, защото не са много големи, не са и прекалено дебели, събират си достатъчно плънка и две такива чушчици са идеална порция. Вече заредих и последните три чушки, докато чакам да се изпържат, си забъргвам малко кисело мляко с копър и чесън, резвам си половин доматче и директно ще ги дегустирам, защото след толкова работа искам вече да им се насладя.
ето ги нашите чушки бюрек. В момента, когато са все още топли и хрупкави, естествено са най-хубави. Когато поистинат, тази хрупкавост изчезва, но са си все така вкусни. Така че сега остава и да им се насладим. Изглежда чудесно. Страхотно. Плачи си за една студена ракия или пък малко биричка, кое каквото предпочита. Надявам се, че видеото ви е харесало, приятели, и ще ви бъде от полза, ако решите да си приготвите тези невероятни чушки бюрек. Искам да благодаря отново и на фирма Arte за помощта при реализирането на това видео. Очаквам ви отново следващия път, когато пак ще си приготвяме нещо вкусно. Чао!